Здравейте, сега ще ви покажа преглед на тесте, нали? Ще ви представя тесте. Ето. Не съм махнал цената, защото ако му махна, ще скъсам кутийката на тестето. Ето как изглежда отгоре. Както казах в представянето на всички мои тестета, това тесте е на 7 години. Ето отдолу как изглежда. Сигурно е японско или китайско. Не знам. Отзад. Ето сега да го отворим. Така. Няма повече карти. Така. Отгоре на тестето ми идват двата жокера, мисля, че. Да, ето двата жокера. Много са интересни. Така. И Асато Пико. Да махнем жокерите. Тук има някаква птица, изобразена на него, Асато Пико и някакви окраски. Така, ето, сега ще ви покажа част от старото тесте, ето това. Ето, взимам малка част от него. И сега ще ви покажа същото тесте, само че съм си поръчал и старо и ново. Ето малка част и от новото тесте. Старото, новото. Абсолютно еднакви са отзад. Това е просто по-старо, това е по-ново. Ето. Ето как да разберете. Тук петица Пико. Тук десетка Пико. Петица с пътия по-точно. Извинете. Ето. Ето ми тестето. Махаме ги тези. Четворка Пико. Десетка Куп. Четворка Каро. И четворка с пътия. Тройка Купо. Осмица с път. Много са удобни, много хубава повърхност имат, като грапава е по-хубава е от обикновената. Ще показвам трикове също с тях. Ето, за разтилане стават много добре. Ето сега ще покажа. За разтилане стават много добре. Хубави са. В ръката добре се усещат. Ще представям повече трикове с тях. Те са ми много удобни, тези карти. И това беше от мен.